Ко да говорим, али за ляв пари няма. Болна деца има. Разбрали как? Да. Ето за дървата даде ми Октай Шериф, пускат меша дървана. На мен, на Тошко, на Емил, военен пенсионер, дъщерята ми 2 година, 9 месеца пенсия. Параланов зарад нас доди. А ти за кой гласува на избори? Кой? Ама кой да гласува? Ами кажи. Сергей Станишев сама направи. Параланов приеме мене, той лани 7 април тук ли? Добър ден, аз не знам. Само снимките. Колко пъти отиде мене каза така. Баба Райна, познали кой? Мога нова, да не викам педарас Песков. Това говори съм. Сергей Станишев. Тамам отвори вътрешна врата да се. Господин Сергей Станишев, може ли? Може баба Райна, погърна ме сулова. 1000 пъти пишман съм взял с тебе, защо не си. Барак Обама телефона ми, сестрата. Барак Обама? Да. Лани и нова година иска. Но отиди. Та месеца беше болницата. Понеделник и влизам. Вторник, среда, четвъртък. Обаждат телефон, София, обаждат на дета майка на болница. Коя болница? Първи градска. Дигат телефон на Обама. Доктор Спасов. Петак е списа. Абе, доктор Спасов, защо ме писаш? Лекарска даваш, инжекция биш, наградката. Да. Защо не е система? Пускам тебе малко да почиваш. Петия ден ми списва. Събота месеца, неделя първи. Не, неделя първи, понеделник втори. 3 март чукат ми вратата, 4:30. Иде мъж баба Райна, искаме за София, или 8:30 или 10 часа рейса до Търмонсия. Ядене, пиене, обичаш, после баба. Това е. Да, не го спира. Мене е телефона на сестрата и така. Как се казва?